Колко котки има? Ами за сега са около 7, поне това, което видях, което са хванали, но те прииждат непрекъснато. Вероятно тези котки се хранят в този двор, защото както в момента пише протокол, отново започнаха да идват котки в двора. Тези котки имат ли паспорти или? Не. Аз поисках паспорти от длъжницата по делото. Тя каза, че паспорти си в нейният адвокат. Може да има адвокат. Не мога да кажа дали има или няма адвокат, но паспорти не ми бяха представени. Според Закона за защита на животните, нали, паспорта не е индикация, нали, която е свързана с собствеността на котка. Трябва да има чип. Според наредбата в община Пловдив, всяка котка се регистрира и трябва да има чип. Те нямат нито чип, нито паспорти, които ми представят. Това са пълни глупости. Няма нито в Закона за защита. В Закона за защита на животните няма нито чипиране на котки. Самите котки ще бъдат, много ви моля, тази дума глупости да не се употребява, когато аз говоря. Моля ви, много ви моля. Може да се довърши първо. Да запишем обратно. Свършим работата. Чипирането не е задължително. Нека да я чуем, моля. Значи, за да бъде идентифицирана една котка, т.е. това е нейният паспорт и нейното ЕГН, трябва да има и чип. Това е наредба на общината. Това са глупости. За вас може да се Добре, чакайте малко. Може ли да запишем и предлагам не може да ми прекъсвате интервютата. Предлагам ви само да ви кажа, след като смятате, че това е глупости, да влезете в общината, да си смените наредбата, както на вас ви се иска и да не бъде глупости. Така, не желая повече да говоря с вас. Слушам ви. Какво следва от тук нататък, след като констатирахте, че котките пребивават тук без чипове и така нататък? Тези котки, заедно с организация Animal Hope, не знам дали сте запознати с дейността на тази организация, в момента ще отидат първо в зооветеринарната служба, за да могат да бъдат проверени, да бъдат обезпаразитени и да се спазват всички правила, които са свързани както в Закона за защита на животните, така съответно и в Закона за ветеринарно-медицинската служба. В момента, в който бъдат там, тук има няколко човека, които желаят да ги осиновят. Те могат да бъдат осиновени, след като нямат паспорти, нямат чипове. Те не са отнети принудително в полза на държавата. Не ми казвайте дали да говоря. Така че от тук нататък това ще бъде в... Благодаря. Това ще бъде... Значи това, което правиш много